Аз не очаквах, че наистина за такъв кратък срок от това нещо, което видях, ще се превърне в това. Всичко беше спазено и всичко е просто прекрасно. Моя съпруг има приятел в София, който е използвал услугите на фирма Ерстрой и е останал много доволен и той ни препоръча фирма Ерстрой. Много задълбочено разглеждах сайта на фирма Ерстрой и там видях какви са апартаментите преди и след това какво са направили от този изкъртен апартамент и страшно много ми хареса концепцията и промяната на апартамента, който е изкъртен на основи и след това в какво се превръща. Фирмата спази сроковете. Аз не очаквах, че наистина за такъв кратък срок от това нещо, което видях, ще се превърне в това. Всичко беше спазено и всичко е просто прекрасно. Да, усещам вече жилището като мой дом. Искам да благодаря на фирма Ерстрой, че сбъднаха нашата мечта да имаме дом в София. Благодаря!